И здравейте, приятели! Това е първото ми клипче на Minecraft и това е новият снапшот. Не знам какво ще има ново на него, но няма да правя оцеляване. Ще правя нещо като застроение и света ще се казва Stone. Stone. Ще бъде творчество. Ще бъде тип супер плоско. И да напишем едно хубаво си, че после готови сме и да цъкнем създаване на нов свят. Преди да започнем игра, ще ви покажа новите неща в новия снапшот. Аз тъмно си включвам Minecraft и съм го играл от милиард години сигурно. Ето. Малко ще бъгва, ама не пречи. Да видим сега. Много нещо има тук. Добре, тук нови неща няма. Това е едно USB черен блок. Тук не. Хора, сигурно много малко неща са добавили тук. Разни. Да видим какво са тук. Добре. Храни. Добре, нещо ново в храните. Тук е нещо ново. Тук само... ето вижте има очила. Да си ги сложим. Да видим какво ще е яко. Не са ли са очила това? What the fuck? What the fuck, man? Хора, виж какво е яко! Вау! Хора, това е най-якото нещо на света, което направи в Minecraft. Но не сме дошли за това. Дошли сме да строим. Сега днес ще ви покажа какво ще строим. Не, нали? Как да започнете с, ако правите сервер и да е начало нещо. Първо вземате каквото искате дърво. Аз после ще правя един сервер, който мислех да е изненада, но все пак ще ви кажа, той ще е за сафари или нещо от този сорт. Този клип ще има две части, защото на мен ми бъга и не знам с колко FPS съм. Затова, че да. Правите ей така като мене и после отбравяте 2, 3, 4, 5. Колкото искате да ви е голяма къщата. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накажем до е тук. Или може меничко. Да чупим две такива. Този клип ще бъде 10 минутки. Защо е 10 минутки? Защото вече си руднах бандикама и ще мога да снимам повече минути. Не като другите пъти. Да снимам няколко минути, то да ми такова. Е така. Така ще остане ли? Така. Е така. Да го щупим. Обещал съм ви всеки ден да има по 2 клипа и това ще ви го сбъдна. Така, само да не губим от... Така. Това да е тук. Сега видим с това равно ли се. Тук като тръгна. Хора, това ще го запомня. Напред се, че не сте го видели. Не правите като мен е голямата грешка, моля се, защото това е голяма грешка. После, каквото искате да е дъното, аз ще се го направя от... къде е това? Аз ще го направя от сняг, защото ми харесва да е от сняг винаги дъното ми. Харесва да е от сняг и това ще бъде новата поредица,
за строение на Майнкрафт. Дори днеска мисля да прекаля с криповите, мисля днеска да направя доста повече крипове. Защото нали луднах си го вече това, направих си го вече, не знам, харесва ми повече, искам повече клипчета да правя на ден. И може да правя повече. Кога? Добре, слаймовете, ако дойдат, ще ги убия. Сега на клипа сигурно ще бъга. Ай, стига, бе. На клипа сигурно ще бъга. И той на мене ми бъга, де. Така правите една пътечка, когато искате. Те, защото ще играем с приятели, ще правя, нали, сървър, това ще го направя на един сървър, ще питате как, доста лесно ще стане. С една програмка от телефона си я покажа. Така. Мисля, си правя и Facebook страничка, която пак ще направя. И сега ме питате, що са прекръстих на Flash Gaming HD, защото ми харесва, дори мисля да си го сменя Flash Play HD. Вижте така хора, и така правите като мене. Ако чуете само цукане на мишка, извинявайте. Аз тук съм забрал да направя. Хора, знаете ли какво ми е хубаво сега, като мога да снимам повече, защото и на вас ви харесва, и пак аз повече се забавлявам, защото докато снимам, нали знаете как на нас ни харесва повече и ни такова. А пак сега като почнах повече клипчета да имам, по да снимам, по да такова ми харесва. Ако не се чувам, то ще е тъпо начин. Това ще го правите, не знам в кой пак. Аз ще си отида тук и ще си взема от това. Нали, ние говорим сега да се спамват хора, вие можете, нали, това правите си го същото с друг цвят други дървета и това с друго, но го правите като мене, 100% ще ви хареса и мапа ви после ще ви покажа, ще турим един бикън, ще таковаме и тук отгоре да таковаме и ще пада един бикън, ще падат един бикън. Ма няма да им взема кръв. Така, ето го. И роя хора, това е последното мисля. Така да го направим. Така ще го правите като мене. Всъщност, ако искате, можете така да направите. И тук така около него. Чакай, бе. Добре, значи така.
Ей така правите като мене. И сега ще си сложим къде? Обаче да видим хора. Тук е начин. И така слагате тези светещите. Защото да не слагате и тук на четирите, така само точно и да слагате, ами да придава по-хубав вкус. И очаквайте втората част и бай от мен.